Става хора, аз съм Теди. В днешния клип ще играем на Gangster Vegas. Ако искате още такива видеа, може да лайкнете и ако искате да ме подкрепите, може да се абонирате с камбанката. И да, нека да започваме. И ето хора, започваме. Малко черен екран, но няма проблем. Така, малко предистория, не може да я скипнем някакси. Ехо. Здрасти. Ето, скипваме. Now you take a guy. He's caught up in a system, but he thinks he can break that system. Просто трябва да се бие тук. Systems gonna break him. Добре, и... Now here we got such a schmuck. Добре, чао. Those who work with me, those who understand the system, they get Но taken защо care трябва да of. се бия? Аз искам да се бия. Как иде? Така, боеве и всякакви такива глупости, така че... Аз преди съм я играл, ама... Не си спомням точно дали така започваше. Добре, явно трябва да оставя малко. Добре. Чао. Сега би трябвало хеликоптер да дойде. And you work for Miss Montello? I'm her accountant, among other things. Man, these pricks are after you. What did you do? I won a fight I wasn't supposed to win. That was you? I didn't mean to knock the bastard out. He just went down. Barricade up ahead. Shoot at it! Shoot at it! Може да започнете. Ще малко... О, скучно. Да, казах. Хеликоптер се спуща. Добре. И сега какво правим? Може ли да... Чао. Скипвам набързо. Скипвам и тук. Добре, и... Shouldn't we go to the police? Frank's trying to kill me. The cops are on Frank's payroll, just like the rest of this town. Аз искам да скипнем. Just drive, kid. We'll worry about Frank later. Head north to the strip. Добре. Като караме, какво трябва да правим сега? I gotta get me one of these. Handles like a dream. It may not be a Galapino, but it'll bust through any police blockades.
Добре, че се забавих, че иначе. Nice. Guess you've had to shake cops before. Probably after they found out you were shooting all those rats. What can I say? Boston's finest protect the rights of man and farmer. Nice one, kid. I'll drink to that. Добре, сега какво трябва да направим като карам? Ще дрифтя малко, че... Congratulations, kid. You're a rising star on Vegas's most wanted list. Karen, gun. Catch. Бързо. Хайде. 2 звезди. This is not going well. Сега какво? О, стига с тия глупости, бе. Така, вече сам си играя. Hello? Hey, it's Karen. How's it going? Goes. So look, you're officially За on the мое lam, голямо which means you щастие. need your own piece. Swing by a shop and grab one. Sounds good. Hey, I'm here. What should I get? I don't know, whatever gun's shiniest. I'm not your babysitter. Ох, какви са тези глупости, но мен не ми трябват. Само си оцелявам, както съм си оцелявах и преди. Какво се направили на тази шибана игра? You need anything? Nah, I'm good. Catch you later. Трябва да ходя някъде да си взема някоя кола. Само че не си спомням точно къде бяха гаражите. Тук някъде мисля, че бях. Да, е тук. Чакай да пресека. Така. Тук някъде мисля, че бяха едни гаражи имаше. И вътре в тях имаше доста коли и можех да си взема коли. Само че... Ето ги. Ето тук има гараж с коли и първо трябва да си избера кола. Каква кола да си взема? Така. Да, може би тази. I see you. My pals. You tried to get away, but guess what? I'm 600 pounds of pure bloodthirsty muscle. I tell you, it's gonna take a lot of doctors to put you back together again. Oh, your HMO doesn't cover tiger attacks? That's a shame. If you had Tangier's tiger coverage, you'd be good to go. Тази е бърза, за това я взех. Не трябва бързо коли. It's Vegas, baby. Tigers aren't everywhere, but they could be anywhere. So go prepared. Go Tangier. Добре, отиваме сега. Ей, човек, какво правиш, бе? Сега трябва да ходим някъде. Да избягаме. Всъщност от какво да бягаме? Айде, пребих се. Добре. Така. Ако искате тук да правя на тази игра още видеа, може да следите каналът ми за поредица от такива видеа. Да, може би състезания, да видим какви тайни места има на това, на тази игра и така нататък. Да не да сме скучни, тъпо е само е така да караш. Както и да е. И да нарушаваме законите, например. Има много неща, които можем да правим. Но преди това искам да ви кажа защо си изтеглих тази игра. Чакай само малко, трябва да се върна да взема едно куфарче. Мисия. Добре, да видя по друг начин дали мога да влезем тук, да кажем.
тук някъде. Аха, ето тук би трябвало. Не. Така, махам се от колата. Мога ли да прескоча? Не бе, да прескоча, бе. Тук не мога да се скача. Подгониме полиция. Добре ми. Супер. Сега какво правим? Не. Чао надолу. Добре, че е само една звезда, така да го наречем. Брат. Тук не мога да караш, бе. Аз съм в надседешното. Брум. Така. Добре, почти избягахме на тази полиция. Вече не ни гонят. Мога да спра да карам бързо. Добре. Сега вече наистина трябва да ходя да взема куфарчето. Наистина. Съм първо трябва да го видя на картата къде е. Бе. Тук някъде трябва напреде. Добре. Ето тези червените точки е там горе са полицаите, които ги има, но в момента не ме гонят. Като начало, че мога да правя пъци. Стой. Махам се. Тази е, вижте, смачкана. По-добре някаква. Не. Няма да взем, защото ще ме подгонят всичките полиции, които има. Така, трябва да отида на Ето го посочва. Но точно не съм сигурен как. Добре, от тук на главната. Тук. Това и съм мега близо, така че от тук на тук. Изобщо може. Ето го. Сега какво правят? Така. Сега какво трябва да правя тук? Добре, отидох на така че е време за да си взема колата. Не мога ли с кола да отида? Classic Fox 101.4. Сега слизам. Слизам и всяко време. Някакъв си имам. Добре, не ме интересува. Ще взема флашка през него. What are you on that makes you run so fast? Get moving, amigo! This is your dress. Добре. The formula's getting away with the kid! Holy hookers! My mind is imploding and the world is on fire! Ooh, this formula is gonna be a hit! Come on! I'm hot on the scent! Dragons leave a wake of smoke and pixie dust!
Хайде, полиция има тук. Не съм за You all right? Wish I could undo that sandwich that I did. Oh, I'm winded. I'll be faster without you. Go! Go! Fly! Don't let the dragon cut your jewel capsule! Добре, вече можем да се катерим. Добре. Влезе пак в дупката. Дай пак. Тичай. I could do this all day, little man. Stop chasing me! Давай. Leave me alone! Hold up, or I'm taking your lunch money. Stop chasing me! Тут трябва да се биете, бе, брат. Добре. Всяко. Всяко. Добре, чао. Сега вече мога да си тръгна. Къде ми е колата? Hey kid, so listen. Obviously you can't go back to your place. Тръгна много. And as much as I'd like to let you crash on the lap dance, Аз съм царят на I think you should find a place всички to stay. неща. I'm gonna text Ще you an умре ли? address of a lead I got. Добре, умрях. Swing by, see if you like it. Добре, може да си правя нещата сам. Както е в повечето игри. Моля. Окей, ето ти. Добре. Mob Combat. Умри, бе. Free combat. This is making me kind of hot. That was amazing. Готово. Континю. Добре, вече мога да се бия. Всяко. Така. О, няма да взема ви. Това няма да взема. Така. Добре. Ми трябва да съм по-бърз, да си взема кола, после да ходя някъде, че да мога да... Стоиш тук. Всяко го не позиция. Bored of the same old thing? Then call Heidi's Hot Slices. Some would order a slice. Добре. Heidi's is serving up the hottest and spiciest varieties in Vegas. Скок. О, не, зелената вземам за сигурно. Зеленото ми е просто любимият цвят. Тук какво има сега? Добре, остави. Трябва да... Тук има нещо.
нещо. Ай, полиция. Добре. Ето така. Минаваме бързичко. Ой! Много добре, полицията не я интересува. Че нещо съм направил. Така че... Ти пък какво правиш, бе? И се трябва да ходя да взема това куфарче. Що ми трябва? What the fuck? Какво стана, бре? Аз няма да ходя се. Как ти да остави? Чао. Ще карам на срещното. Ясно знам. Трябва да съм бърз. Ето я. Така. Аз съм тук, ти не. Тук идваме. Тя е... Ей тук. Точно ей тук. Идвам и се катеря. Добре, ето. Добре. Ето, да видим какво ще ми се падне. Добре. Така и плей. Реди. Абе, бек. Абе, чао. Общо взето. Тук нищо не беше интересно. Hello out there, this is Barry Jones, and you're listening to 101.4. Looks like we have a caller. Yes, hello. I've got a bone to pick with you, Jones. Hello, Artie. Not good. I heard you earlier, flapping your trap and telling the pony car community out there that the best way to deal with a box paint job is to use... Ти се бегаш от тук. Манес. On tour of Southeast Asia in 91. Не е толкова бързо, колкото зелената, но ще ми върши работа да се прикрия. Опах много дрифти. Къде заседнах? Защо заседнах? И за какво заседнах? So would you say rocking was worth it? Well, my dating life hasn't been the same since losing my manhood to syphilis. Чакай. Колата ми. Може да ходя да се взема. Искам да се взема колата. What the fuck? Има гараж някакъв. Това гараж за какво е? Не мога да се кача, бе. А, така. Добре, трябва да се взема някакво колето бързо. Ето. Защо? Да, изследоват. Как ти те? Окей, хора, мисля да приключа този клип тук. Ако ви е харесало, може да се абонирате и чао!